Дейностите по изграждането на моста над река Върбица, който ще свържи родното село на Наим Сюлейманово Птичар с пътя за гранично контролно-пропускателен пункт Маказа, са почти към края. Готови са 5-те колони и 2-та устоя, общо 7-те стъпки на съоръжението. 10-те строители, работещи на обекта, в момента довършват армировката на горната конструкция, която вече достигна от срещния бряг на реката. В началото на декември бяха монтирани и последните носещи напрегнати гради, всяка от тях с дължина 26 метра и тегло около 26 тона. Грубият строеж е вече почти готов. Заради обилните дъждове обаче и последвалото повишаване на водата, тя отново потече под изграждащия се мост, въпреки че част от нея бе отбита. В действителност има малко довършителна работа с кранове от коритото, но тя ще се осъществи при подходящо време и понижение нивото на водата, казват работници. Това, което предстои по горната конструкция, са пътна плоча, тротуари, полагане на пътна настилка и монтаж на осветлението. Връзката между селото и главният път ще бъде с дължина 350 метра. 156 метра от нея ще са мостовото съоръжение. Широчината на пътното платно ще бъде 6 метра, а от двете му страни ще има тротуари. И така, изграждането на моста е към края си, а с него избъдването на мечтата на няколко поколения.